RO202S Pro – филтър с обратна осмоза за вграждане. С компактен размер, вградена помпа и вграден резервоар за съхранение. Икономично отвеждане на водата в дренажа. Мембранна производителност 100 GPD. Измерва количеството частици, разтворени във водата. Проследява ресурса на всеки модул. Минерализация с природни материали. Ефективно премахва бактерии и вируси, хлор, варовик, олово, живак, микропластмаси, органични съединения и други. Чиста и мека вода за кафе и чай с най-добър вкус. Предотвратява образуването на варовик. С лесна подмяна на сменяемите модули. С компактен размер, благодарение на иновативният резервоар. Богата на вкус вода за ежедневно готвене. Универсална защита за цялото семейство. Аквафор.